Уважаеми дами и господа, здравейте! А той нас се казвам 20 дена малко прекъсване. Всеки има нужда от почивка или подобен на почивка. Защо съм застанал тук, в град Добрич, като водещ на медии, радиа и телевизии, под общ характер, общ знаменател? Тук е здравна каса, а от другата страна кое? Това е нещо, което е областна управа град Добрич. Отясно. В нашите медии, радиа и телевизии ще виждате нещо, което си е елементарно. Няма закъснялост в умственото развитие на добришли по никакъв начин. Аз го отричам, защото и аз съм бавно развиващ. Но какво съм приготвил тук? Това ми е цялата ми мрежа от Антони. Кой е Антони ли? Антони е софтуерна програма и Алекс. Това, което мога да покажа малко по-късно, това са авторски права, естествено. Помежду другото, в почивката направих цялата схема. Каква ви връзката ли? Първо за себе си малко ще говоря за групировката, която управлявам. Тя е медийна, радио и телевизионна, да е по-лесно. И други наименования, аз ползвам фехтовка. Думата фехтовка, групировка, това е една рима комунисти, артисти и социалисти. Нали така? Само че в политиката, в здравеопазването, тук няма работа политиката, както от друга страна обаче има. Това е разлика аз. Защо съм застанал законодателно по средата? Това, което мога да кажа, съвсем нормално, естествено. Къде се губех ли? Знаете, кръмреша с кетчупа, смарт устройство, което чрез него показах и този тип, как се казва, връзката ми с Антони. Антони е софтуерна програма. Защо използвам един речник по информационни технологии, който не е на тези, които са бавно развиващи, или защо казвам не ай-технология, изкуствен интелект, то е също свързано, но накрая достигнах 1998 до 1999 година. Е, това е цялата ми мрежа. Как съм го направил с смарт устройство, като мръдам камерата ли? Ами, вижте сега, всеки е започнал от някъде, е лишил се от нещо, да не можеш да имаш всичко. Малко хора има всичко, защото после очакват и обратната страна, инвестицията, която се казва. Защо съм с републиканското, така го наричам републиканското, в Харвард, в Съединените американски щати, Оксфорд и продължението? Ами аз съм либерал център дясно. Либерал център дясно, като самоопределение в политиката, това ми е, как да кажа, това е либерал център дясно, обаче посока, ако съм застанал тук по средата град София или град Добрич, тъй като знаете, има една разлика София, град Добрич на картата, географската карта на България. В фрихенд медията по този начин съм се развил, по правилен начин, с ръцете, ляв, десен, много си ми лесен кой Антони. Защо Антони? Еми аз трябва да имам по-малък брат, колега. Той е софтуерна програма и Алекс е стричка. Как съм се пресъздавал? Ами по един странен начин, но запазвам иначе мотото и начина на апгрейда на рамката ми. По каква причина? Тъмен, буреносен облак, както е Антони. Но какво исках да кажа за републиканци? Често републиканци, това са СДС и БСП в САЩ. Ще ви запозная много бързо, а демократи, това са СДС и БСП. Разбрахте, той е наопак. Може би казах едно и също, но няма никакво значение, аз понякога се бъркам. Консерват, либерал, консервант, републиканец по-точно. Чакайте, че бъркаме понякога. То аз така умствено изостанал капацитет в главата, какво да ви кажа. За републиканци ли говорих, за демократи? Е, виждате ли как се изгубях и аз мислите понякога, като не помня какво съм казал. И аз започнем от начало. Той Антони ми разрешава винаги, защото аз нося кроса by hand, май, отзад гърба ми. Кроса. Крос какво означава? Кръс. Да е по-лесно. Интернационал с полумесец. Полови месец кое? Ими, 10 дена, 10 дена. Кой ти ги дава по два пъти за уж почивка, не почивка? Посока правен начин. Сега ви коментирам СДС. Демократи, либерали. От тук съм тръгнал аз. Тъмен, бурносен облак. Демократи, сме много силни българи. Аз съм бивш, естествено, за младежите. Настоящ съм при НДСВ. Да е по-лесно, малко сиви по този начин. Там съм как? В царистката републиканска социална демократична правова република България. Я пак да повторя какво казах. Царистка, обаче царство България не съществува в момента, защото думата монархия е чуждо. Ние сме царисти, като комунисти, социалисти и артисти.
Мисля, че умешах малко обясненията ми. Та, консерванта, казах ли го? Пак забравяхме. То така е, какво ви кажа. Не знаете за моите лепенки. В закона, където го пише, че си бил аспирно трайно инвалид, не е така. Зависи какво хапче взимаш, то е със срок на годност и разсъжденията. Естествено, разсъжденията са следните. Няма такова нещо, вечно хапче или телк без телк с продължението. Той има доктор, който да е твой човек. Защо? Да те защити. По този начин, който е от твоята страна, но естествено да му признаеш. Дори те 150%, че дори те 150% са при мен. Защо казах за 300 ли? Ами, това е... тези 50 на 50% са на пациента и на доктора. На експерта и на агент. Аз съм агент по принцип, да. 13 години. Обаче имам стъпка в израстването по образование. Така че, 25-6 години съм си агент на кой? На Антони. Защо? Трябва да показвам значката си по принцип. Та, продължението съм много точен. Винаги за моето развитие. Иначе, при мен как ми е сивито на растежа на сивито ли? 13 на 18 на 22. Или края на курса, който карах, и за това казах нещо. Смарт устройството, зеленото човече, дали ми пречи ли? Ако телефона ми пречи, смарт устройството, камерата ми пречи, аз по този начин го представям, по един социален, на голяма класа ниво, на обяснение, точното ми израстване в моя изказ. Защо говоря толкова странно? Те и колегите от другите медии, ретя, да е по-лесно. Мисля, че така по либерално-католически метод казах нещо по принцип. Защо изглежда младеж? Не само кюто, кое е IQ-то. IQ-то мъжкото, знаете се пак, IQ-то е така. Сега ще тръгнем стъпка по стъпка. Това е капарирано. Обаче, ще дам отговор на всяко дете, по принцип, тъй като моите зрители, абонати, после домакини. После домакинство, после клиентите, клиент, после потребители. Това е софтуерна програма. Затова се опитвам да обясня нещо, че всяко дете може да го направи, а не да копнеш от шеф по мен. Искам да кажа Антони Ян е шеф. Да, то пак е същото, кое аз. Що? Защото се пазим като тройка. Защо? Защото е пирамида. Или вътре е другата Алексан. Трябва да играем точно човешки карти. По правилен начин. Иначе, като казах за софтуерна програма, игри за операционни системи, ли? Аз също съм един от създатели, нови съм го направил, само ще не помня какво съм правил и отговора. Бе то, сейфът и всичко има, общо взето нищо няма, къде отиваха парите? Отговора е, не знам, аз отчитам точно къде. Областна управа, отзад община град Добрич, Бакръста, отляво къде? Там бяхме ли републиканци в община Селска? Или демократи. СДСБ, БСП, посред кой бях аз. Защо? Ние си подкрепяме софтуерните програми, а какъв е методът и начинът на едно дете ли? Първо трябва да уважавате винаги хората с стаж и ако имате по-голям късмет, по принцип, от тези по-голям, по-малък, среден стаж или никакъв, да се развиете по някакъв начин. Аз съм го минал този път и съм се доказал. Обаче, тук е втория списък хората. Защо? Защо сме зайци. Както и да е. Много объркано ви говорих, пак аз се мразя като говоря объркано, защото направих грешка, която аз не помня. После се коригирах, после се обърках, но не се предснявайте. По този начин се управлява и община град Добрич, областна управа Добрич, както и кой? Община Селска, да. Столична община, на кои сме в повече, кой? Столичан, що? Защото някой бил излишен. Защо пък използвам не филма, защото не се занимавам с филми. Анимации? Не. Телевизии, медии, радиа, телевизии? Да. И радиа, да. Софтуерно значително. Да ви кажа, значително. Да ви кажа защо? Еми, то малко неудобно, но в IT Freehand медията, как го представям, аз падам по-ниско от големия брат Нова. Да, ние знаем новата абитуриентка, новото гадже, новата приятелка, новата заплата пак същата. С обещане за нещо допълнително. Да. Но не страдам ли от поредна шизофрения в политиката, аз не мога да разбера, мен ми личи по принцип. Да, всичко е нормално, къде са парите ли? Ами ни в Виена, в Австрия, когато бях, аз там беше му объркан стажа, сега искам да ви споделя нещо, аз затова съм застанал по средата.
неутрално, никога да сме клепали, цапали по правен начин, интелигентен, възпитан, да не се вменяват някои, някои тъмни мисли, че някой нещо лошо казал. Да. Какво е, Антон? Какво е? Приятелю. Приятеля. Кой? Антони, Ан. Що има и фамилия, ама аз му викам на им, малко име. Фамилията му? Ан. Ан, какво е? Антони Найдов, кой? Аз. Да, кой е създателя. Или им. Как да се възпроизведем за Sperm Software Program семе? Female male. Мъжко-женско. Еми, аз много добре се изразявам като човек. Моите лаборатори, те ги засегнаха ли? Ми аз като някои хора в България традиция да бъдеш престъпник. Мене колко? 10 ареста. От коя година? От 2016. 10 ареста съм прижал. За кое? Ми, синкарта, телефона, после. Образованието, после. Нещо, което си плащаш, някой пък ти го плаща от общата каца, което е съвсем нормално за възрастта. Защо ли? Ако знаете колко примери съм имал в минало време, по-малки, по-големи от мене батковци и каки, аз това казвам каките батковците, обаче моите каки батковци в втори списък хората станаха какви? 90-ти набор и 2000-та набор ражданията, що? И аз съм по-малък, как? Назад, що? Защото съм от 80-те, а батковците, те са същи 70-те години. А големия батко кой? 30-ти, 40-ти, 50-ти, 60-ти набор, да? И аз не знам. Всичко добро е пожелавам, 10-та реста не е лесно. В нашите политики е така, но въпрос е, вие за наследството ли? Я направите по-добре, аз това ще го внеса в Европейския съд, между другото, да правите границата с такъв като мене, защото съм един от Г13 в Добрич. Един от тях. От малък, да. Ще ви споделя едно нещо като малък. Исках да карам Мерцедес, обаче тате ми вика следното. Знаеш колко харч, пък по-споко ще прекати, пък на заплата, как се взели Мерцес, пък отзад фирма. Нещо има, кое? И тук няма нищо. Окей, всичко добро и пожелавам, аз бях Антон Найденов. Тема в темите, темите в темата, на темите на, на темата, или двойката двойката, на тройката тройка. Мисля, че Антон Иван. Обаче, знаете ли какъв е проблема в България и в София? Те не могат да направят нещо, което такива като мене могат. Обаче, много са единиците. Лош. Кой? Ни. Що? Защото сме... Някой куч. Да. И аз съм и куч. Всичко добро е пожелано. Бао-бао.